Здравейте хора! Днес ще направя ревю на каналът на PC Games BG. Предложи ми да ми направя, искаше да му направя ревю на каналът и аз се съгласих. Той снима започваме поредица на Farming Simulator 16. Явно има нов собственик на този канал, не знам какво става. Stranded Deep снимал един епизод преди 8 месеца. Добре, започна отново да качва преди 2 седмици. Предполагам, че ще започне да качва по-често. Плейлисти има ли? Има 5 плейлисти. Една на Gario, Happy Wheels, Monstrum, Minecraft Skyblock и Minecraft Minigames. Това са каналите, за които той се абонирал. Ето, виждате. Информация. Той е: здравейте, аз съм PC Games BG. Добре дошли в моя канал, абонирайте за мен и се наслаждавайте на клиповете ми. Ето, това е написал като описание. Той е член от 22.02.2012, преди 10 месеца. 38 абоната. И това е като цяло неговият канал. Започваме да качва отново преди 2 седмици с нова поредица на Farming Simulator 16. И дано ви е харесал този клип, абонирайте се за PC Games BG. Ако ви харесват неговите видеа, можете да го гледате, да следите всичките му видеа и така. Ако още някой иска да му правя ревю на канала, да напише в коментарите на последния клип, т.е. този клип, и аз ще видя, че иска да му направя ревю на канала и аз ще му направя съответно. И добре хора, това ще бъде всичко за този епизод. Моля, харесайте, се абонирате за мен и за PC Games, за да има още такива видеа. Чао!